Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и се радвам, че отново имам възможността да бъдем заедно в училището за родители на сайта dečko.bg. Днес ще ви разкажа за едни не толкова сложни състояния при вашето малко бебе, но създаващи ви притеснения, понякога объркване и паника. Това са леки храносмилателни разстройства, а в медицинската наука термина е функционални гастроинтестинални нарушения. Класифицираме ги според римски критерии. Това е една конференция, проведена в Рим от 2006 година. И те се изразяват в следната класификация. Детска регургитация. Най-често между 1 и 6 месечна възраст. Детска руминация. След 4-5 месечна възраст. Циклично повръщане. То се появява обикновено след децата на 1 година. Детски колики. Най-често във възрастта между 1 и 4 месеца. Функционална диария – това е състояние, което също се появява много често след едногодишна възраст. Кърмаческа дисхезия – появява се в възрастта 1 до 6 месеца, както и функционален запек, който е най-чест след 4 до 6 месечна възраст при детето. Симптомите на тези функционални гастроинтестинални нарушения ги разделяме и ги разглеждаме от страна на горния храносмилателен тракт, който включва хранопровод, стомах и 12-то пръстник, и се изразяват в следното – гадене, хълцане, регургитация. Регургитацията всъщност представлява неволево връщане на хранопроводно или стомашно съдържимо обратно към устата. Свързва се с слабост на горния или долния езофагиален свинктер. Руминация. Руминацията пък е хранително разстройство, при което новороденото връща част от приятата храна, след което отново я дъвче и я поглъща. Друг такъв симптом от горния храносмилателен тракт е повръщането, както и много често отказа от храна. От страна на долния храносмилателен тракт, който всъщност включва по-голямата част от тънкото черво, дебелото черво, изявите са предимно с болки в коремчето, както и подуване и метеоризъм. Това означава повече газове в червата. Понякога имаме изява и с диария, както и хроничен запек. Друга такава изява от страна на долния храносмилателен тракт е фекалната инконтиненция. Това състояние представлява невъзможността да се контролира движението на червата, което води до неочаквано изтичане на фекални маси от правото черво. Салваторе и сътрудници на конференцията на Европейското дружение на детска гастроентерология, хепатология и хранене в Ерусалим от 2014 година определят честотата на тези функционално гастроинтестинални нарушения. И казват, до 50% от кърмачетата до една годишна възраст страдат поне от едно от следните такива нарушения – регургитации, колики или функционален запек или диария. Той представя неговите проучвания в една таблица, в която показва, че при недоносените деца 44% имат регургитации, спрямо 20% при доносените. Коликите се оказват най-честата изява на тези функционално гастроинтестинални нарушения. И те са при недоносените бебета в 58% от случаите, докато при доносените в 29%. Определя още едно състояние на дисхезия. Това значи затруднено изхождане поради липса на координация между мускулите на тазовото дъно и аналния свинктер. В един вид дисхезията е запек. При недоносените деца се появява в 32%, докато при доносените е 11% това състояние. А запека, функционалния запек, 26% го има при недоносените деца, докато 12% е при доносените. Ще спомена по няколко думи за тези нарушения. И нека да започнем с повръщането. То е много често при бебетата и малките деца. За да помогнете на лекаря да прецени бързо и точно състоянието на вашето бебе, трябва да сте готови да отговорите на следните въпроси. Ще ги припомня от една от предишните лекции. Трябва да може да кажете какъв е броя на повръщанията за 24 часа. Както и какъв е вида на повърнатите материи и има ли в тях примеси.
Хубаво е да може да определите характера на повръщането. Дали то е оскъдно, слабо, силно или надструя. Важно е да забележите дали има някаква зависимост между повръщането и часовете на хранене, както и дали има други признаци, както и влошаване на общото състояние на бебето. Много често при оригване децата връщат мляко. Това количество е по-голямо при лакомосучещите бебета, защото гълтат и повече въздух, докато се хранят. При оригване количеството от поетото мляко може наистина да се върне обратно през устата. Това обаче не трябва да ви безпокои. То е малко и не е настроя. Как трябва да постъпите, когато бебето ви повръща при оригване? След кърмене поддръжте бебето в изправено положение, за да може да оригне. То орига по-бързо и по-бурно, ако гълта повече въздух, докато се храня. Ако това обаче не става бързо, проявете търпение. Оставяйте бебчето си винаги настрани в кошчето или в креватчето, което то спи. Независимо, че много бързо, след 7-10 ден, то си се обръща и си спи по гръб. Ако храните бебето с биберон, постарайте се да държите шишето под такъв наклон, че бебето да не поглъща въздух. Понякога помага използването на биберон с по-малък отвор. Ако отвора е по-голям, бебето поема повече мляко за по-кратко време, това води и до препълване на стомахчето му с мляко и въздух. Ще спомена и няколко думи за две други състояния. Гастроезофагиален рефлукс, както и гастроезофагиалната рефлуксна болест. Гастроезофагиалният рефлукс представлява физиологично преминаване на стомашно съдържимо в хранопровода с или без регургитации или повръщане. Докато гастроезофагиалната рефлуксна болест представлява преминаване на ексцесивно количество стомашно съдържимо, налични симптоми и осложнения от страна на хранопровода, орофарингса или респираторния тракт. Изграден е в медицината един въпросник за рефлукс. И ако отговорите на него, вие ще може да подпомогнете лекаря си. Въпросникът включва: колко често обичайно детето ви връща мляко? Какво количество обичайно връща вашето дете? Ако може да прецените, разбира се. Връщането изглежда ли болезнено за детето? Отказва ли детето ви храна, дори и когато е гладно? Детето ви наддава ли или трудно наддава? Детето ви плаче ли много по време и след хранене? Мислите ли, че детето ви плаче или е неспокойно повече от обичайното? Колко часа на ден плаче детето ви и е неспокойно? Мислите ли, че бебето ви хълца повече от другите бебета? Детето ви има ли гърчове или някакво извиване на гърба на дъга? Случвало ли се детето ви да спре да диша, докато е будно, или да се затруднява да поеме въздух, както и да почервене или полилавее? Ако на повече от 7 въпроса сте отговорили с да, това значи, че е възможно да има рефлукс. Ако повече от 9 отговора са да, вероятността за рефлукс е много голяма. Според препоръките на Европейското сдружение за детска гастроентерология и хепатология и хранене, какво трябва да направим в случая? Да успокоим родителите, да направят промяна в начина на живот на бебето, да се избягва прехранването. Препоръчва се да се използват млека за кърмачета с гъстители или частични хидролизати при наличие на болест и алергия към белтъците на кравето млеко. Понякога могат да бъдат включени и препарати, а ако се налага и хирургия. Най-честото обаче от функционалните храносмилателни отклонения е наличието на колики при бебето. Общо приетото определение за детските колики от Весел и сътрудници от 54-та година е правилото на трите тройки. И то гласи: състояние на здраво, добре нахранено бебе, което представя периоди на силен, необясним плач, продължаващ най-малко 3 часа дневно, поне през 3 дни от седмицата, в течение най-малко на 3 седмици.
По медицински данни, честотата на коликите е между 5 и 40% от бебетата. Детските колики засягат бебетата през първите седмици след раждането им, като достигат максимума между 4-та и 6-седмична възраст и отзвучават до 3-4 месец.